Айде, давай, guys! Това е много добро. Айде, последен дуел. Последен дуел. Чай да ще ако ти си дадеш това, с бъди трейд. Добре, това е Naughty, naughty. Мамо, чакай, че играя с една ютубърка. Айде, искам се нахраниш. Naughty, И ти naughty. обърнал кино. Рада играм в телефон и тя ще ми към екрана и ще му се забие стоят на Рада. Рада, това е Naughty, naughty. майко как се разтърчал, брат, чакай малко, ало. Ще ми върткаш екрана ли, бе? Васи, Naughty, naughty. Васи. Naughty, naughty. Ай, криш ли сме, Васи, сладурката? Много си сладка. Ти си най-добрата ютубърка. Ти си най-добрата българска. Стил, бре. Naughty, naughty. Хоп! Не, бе, Васи. Не. Няма. Naughty, naughty. Много съм добър. Naughty, naughty. Naughty, naughty. Naughty, naughty. Няма да се объркам в вас. Naughty, naughty. Залягай, Васи! Васи, давай я радо. Сериозно ми даш на програма или просто пишеш? Добър си, бе, брат, браво на тебе, да. Той е инсейн от телефон. От телефон само учат и инсейн, да. Аз буквално... Щях да й го върна, хора. Как го направя? Начинът, по който търчи, анимацията, до която има като търчи, не ми казвайте, че го прави по-бързо, защото това няма как да е по-бързо. Ама давай, брат. Беше доста добър, той е просто много добър. Айде, бе, майко. Писах и, че ще й върна Брейрода, защото тук ще играх срещу тая. Айде, Коста. Не мисля, да, аз съм наяда. Не,